света промени. Не изгуби грехът ни, донеси ни мир и надежда. Показа какво е любов, ти си наш Бог. Прославен Бог ти велик си, цената за нас ти платил си. Показа какво е любов, ти си наш Бог. Слезе на земята, ангели звезди, царя се роди. Он роди се в човешки образ, себе си смири, в ясла се роди. Вифлеемска звезда изгря и ни поведе, и тъмнината в нас ги плени. Прекрати от вечността в нашето време, и ето че света промени. Не изгуби грехът ни, донеси ни мир и надежда. Показа какво е любов, ти си наш Бог. Прославен Богът ти велик си, цената за нас ти платил си. Показа какво е любов, ти си наш Бог. Не изгуби грехът ни, донеси ни мир и надежда. Показа какво е любов, ти си наш Бог. Прославен Богът ти велик си, цената за нас ти платил си. Показа какво е любов, ти си наш Бог. Нека отдадем слава на нашия Господ. Подаде ми ръка, за да се спася. С тебе да вървя към вечността. Аз си моя дом сега, ще ти служим всекога. Но като се върнеш ти за нас, аз ще ти служа, Боже, ще издигам Твоето име и ще пея винаги за милостта. Ти единствен си, Исус, за мене опора си и надежда ти за мен си, Боже, вярата ще строя на канара и през бурите аз ще устоя. Ти единствен си, Исус, за мене опора си и надежда ти за мен си, Боже, вярата ще строя на канара и през бурите ще устоя. Толкова си милостив, Боже, ти към мен, радва се сърцето ми в Те. Духа си изпратил си на мен от
решиш, сила да вършиш винаги. Аз ще ти служа, Боже, ще издигам Твоето име и ще пея винаги за милостта. Ти единствен си, Ти единствен си, Исус, за мене опора си и надежда Ти за мен си, Боже, вярата ще строя на канара и през бурите аз ще устоя. Ти единствен си, Ти единствен си, Исус, за мене опора си и надежда Ти за мен си, Боже, вярата ще строя на канара и през бурите аз ще устоя, защото Ти си с мен всякога. Държиш ме за ръка, водиш ме на зелени пазлища, освежаваш душата ми, пастир мой си. Ти единствен си, Ти единствен си, Исус, за мене опора си и надежда Ти за мен си, Боже, вярата ще строя на канара и през бурите аз ще устоя. Ти единствен си, Ти единствен си, Исус, за мене опора си и надежда Ти за мен си, Боже, вярата ще строя на канара и през бурите ще устоя. Благодаря Ти, Господи, за тези хубави думи. Нека наистина да строим вярата на канара. Нека наистина да устоим и да показваме плодът, как расте вътре в нас. Алелуя! Слава на Тебе, Господи! Слава на Твоето велико име тази сутрин, Господи Исус! Ако Бог е около нас, Кой ще бъде против нас? Срещу Божите избрани няма сила нито власт. Ако Бог е около нас, Кой ще бъде против нас? Срещу Божите избрани няма сила нито власт. Аз избрах да служа днес на силния. Той е моя крепост, моя канара. Сатана е паднал от обете ми. Исус го победи на кръста и пея аз. Моят Бог ми даде сила да събаря се на крепостта на силника. Аз да проглася завързаните свобода на слабия, да кажа с вяра стой победата. Моят Бог ми даде сила да събарям се на крепостта на силника. Аз да проглася завързаните свобода на слабия, да кажа с вяра стой победата. Че дори да ти нарани петата, ти ще му срушиш главата, защото Твоят Бог е обещал. Че дори да ти нарани петата, ти ще му срушиш главата, защото Твоят Бог е обещал. Че дори да ти нарани петата, ти ще му срушиш главата, защото Твоят Бог е обещал. Дори да ти нарани петата, ти ще го срушиш главата, защото Твоя Бог е обещал. Защото Твоя Бог е обещал. Защото Твоя Бог е обещал. Ако Бог е от нас, Кой ще бъде против нас?
срещу Божите избрани и няма сила нито власт. Ако Бог е от нас, Той ще бъде против нас. Срещу Божите избрани и няма сила нито власт. Аз избрах да служа днес на силния. Той е моя крепост, моя храна. Сатана е падал от узрите им. Исус го победи на кръста и пея аз. Ако Бог е от нас, Той ще бъде против нас. Срещу Божите избрани няма сила нито власт. Ако Бог е от нас, Той ще бъде против нас. Срещу Божите избрани няма сила нито власт. Аз избрах да служа днес на силния. Той е моя крепост, моя храна. Сатана е падал от узрите ми. Исус го победи на кръста и пея аз. Моят Бог ми даде сила да забавя всяка крепостта на силника. С нас да проглася за вързаните, свобода на слабия да каже с вяра, стой победата. Моят Бог ми даде сила да забавя всяка крепостта на силника. С нас да проглася за вързаните, свобода на слабия да каже с вяра, стой победата. И да ти народи петата, ти ще му струшиш главата, защото твоя Бог е обеща. И да ти народи петата, ти ще му струшиш главата, защото твоя Бог е обеща. И да ти народи петата, ти ще му струшиш главата, защото твоя Бог е обеща. Че дори да ти наради петата, ти ще му срушиш главата, защото твоя Бог е обещал. Защото твоя Бог е обещал. Защото твоя Бог е обещал. Алелуя! Алелуя! Цялата слава е за Господа. Вижте, църкво, знаете ли да хвалите Господа? Нещо спите много. Вижте, не правим концерт, вярвайте ми. Соло се мромайця. Нека да феда само радевлис. Нека да вас активно и хваленяса. Те рената само да гина сар, кек непозната се нас. Особено се ме кима халат. Особено се ме кима халат. Нека да феда с това да ски сграда, амин. Нека това да се кара годел. Кога суто изречина, това е слово към Бога. Това влиза в твоето сърце, твоето уста в твоето сърце. Амин. Дайте славата за Господа. Нека дава се активна и хвалена. Алелуя, паро се девола татко. Щастливи съм сега, намери пътя на живота, как на ръба, Той подаде ми ръка. И ден по ден вървя с Бог и на посока. Няма да спра, няма ще се отвървя. Щастлив съм сега, намери пътя на живота, бях на ръба, Той подаде ми ръка. И ден по ден вървя с Бог и на посока. Няма да спра, няма ще се отвървя. Ето така ще си живея, за да свика аз ще пея. Ще го следвам и възмерявам, Исус е моя Бог. Ето така ще си живея, за да свика аз ще пея. Ще го следвам и възмерявам, Исус е моя Бог. Исус е моя Бог. Исус е моя Бог. Няма да спра, да се боря и печеля в тази война, с Христос ще победя. Имам сила, знам, и слагам край на всяка мъка в името на Спасителя.
камъка в името на Спасителя. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея, ще ти радвам и възхвалявам, Исус е моя Бог. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея, ще ти радвам и възхвалявам, Исус е моя Бог. Исус е моя Бог. Исус е моя Бог. Дострим съм сега, намери пътя на живота, бях на ръба, който даде ми ръка. И ден по ден вървя с Бог една посока, няма да спра, няма ще се отвървя. Дострим съм сега, намери пътя на живота, бях на ръба, който даде ми ръка. И ден по ден вървя с Бог една посока, няма да спра, няма ще се отвървя. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея, ще го следвам и възхвалявам, Исус е моя Бог. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея, ще го следвам и възхвалявам, Исус е моя Бог. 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 Алелуя! Дайте славата за Господа! Ще ти хвалиме, Татко Небесен, защото ти заслужаваш да ти издигаме на високо, Татко. Алелуя! Защото милостта му трае до века. Нека заедно да Защото бегам. милостта му трае до века. Защото милостта му трае до века. Защото милостта му трае до века. Нека хвалим Господа Христа, защото милостта му трае до века. И да издигнем нашата канара, защото милостта му трае до века. И да издигнем всички святи ръце, защото милостта му трае до века. И да запеем ние от сърце, защото милостта му трае до века. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ви. Елай му се поклони, свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ви. Елай му се поклони, защото милостта му трае до века. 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 И Господи Божия свита, защото милостта му трае до века. И с радост аз принасям своята, защото милостта му трае до века. И благославят ме със своя Бог, защото милостта му трае до века. Исус прости ми с радост и любов, защото милостта му трае до века. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ви. Елай му се поклони, свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ви. Елай му се поклони, защото милостта му трае до века. Защото милостта му трае до века. Защото милостта му трае до века. Защото милостта му трае до века.
Спасител на света, който ще ни спаси всички нас. Роди се Спасител, Спасител на света, който ще ни спаси всички нас. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. Роди се Спасител, Спасител на света, който ще ни спаси всички нас. Роди се Спасител, Спасител на света, който ще ни спаси всички нас. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. Нека да се радваме, нека да издигнем нашия Господ. Алелуя!
Божия съд е живина. Тук идем на тези неба, дорога те славина. Пушана прето деня, Божия съд е живина. Тук идем на тези неба, дорога те славина. Щастливо сино, като съдева, като мадела ръка. Божена дева, дай си аманца, да подари нам Богине. Божена дева, дай си аманца, да подари нам Богине. Щастливо сино, като съдева, като мадела ръка. Божена дева, дай си аманца, да подари нам Богине. Божена дева, дай си аманца, да подари нам Богине. Щастливо сино, като съдева, като мадела ръка. Божена дева, дай си аманца, да подари нам Богине. Божена дева, дай си аманца, да подари нам Богине. Алелуя. Айде с тази последна песен. После ще създаваме на малките деца. Извъзвестили правда си, отново ме зарадваш. Безкрайно ме обичаш, твой наследник ме наричаш. Толкова силно влюбен, да бъда в тебе, цяло сърце желая и силно мечтая, твоята любов да се роди, Исус в мене, и да обичам както ти обичаш ме. Толкова силно влюбен, да бъда в тебе, цяло сърце желая и силно мечтая, твоята любов да се роди, Исус в мене, и да обичам както ти обичаш ме, и да обичам както ти обичаш ме. И за благодата си облече ме с мира си, пак показа милостта си и доказа верността си. Толкова силно влюбен, да бъда в тебе, цяло сърце желая и силно мечтая, твоята любов да се роди, Исус в мене, и да обичам както ти обичаш ме. Толкова силно влюбен, да бъда в тебе, цяло сърце желая и силно мечтая, твоята любов да се роди, Исус в мене, и да обичам както
както ги обичаш ме, и да обичам както ги обичаш ме. Толкова силно влюбен, да бъда в тебе, цяло сърце желая и силно мечтая, твоята любов да се роди, Исус в мене, и да обичам както ги обичаш ме. Толкова силно влюбен, да бъда в тебе, цяло сърце желая и силно мечтая, твоята любов да се роди, Исус в мене, и да обичам както ги обичаш ме. И да обичам както ги обичаш ме, и да обичам както ги обичаш ме. Алелуя! Нека да отдаваме славата за Господа. Хвалението малко ще остане тук. Имаме изненада. Радваме ли се, че имаме за децата подаръци? Обичаме ли децата? Обичаме ли пастора? Нека да показваме и той има подарък, да се радваме заедно с пастора. От хвалението е подаръка. Благодаря ви, благодаря ви. Нека да идват тук пасторите и ще се получат подаръка. Малко е, но от сърце. Радвам се. Ще изчакаме малко за подаръците да идват, да имаме малко търпение. Нека да знаем, че той се грижи за нас духовно. Говори Божието Слово. Нека да приемаме, нека да сме покорни, нека да го обичаме, нека да се молим за него. Още повече да расте, още повече да познава Бога, още повече да показва любовта си към църквата. Нека да оценяваме, че прави за децата подаръци. Той обича нашите деца, нека и ние да обичаме него, че се грижи за нас. Слава на Тебе, Господи. Нека подаръка да идва. Скромно, но от сърце. Thank you. Дай подаръка на пасторката. Калиски. Имаме още една изненада за Велико и неговата съпруга. Това е лично от мен. Мисля, че ще се радват. Купихме часовници. Чакай да се получиш. Ето и нашия подарък за нашата сестра. Бог да благослови всички. Не знаех, че имам подарък, но благодаря на Бога, че аз се грижа за тях и те за мен. Бъдете благословени. Обичаме и вас. Ще има подаръци за всички до година. Може да седнете, младежите. Отново здравейте на всички. Много се радвам, че сме заедно. Тази 2024 година премина пак. И в добро, и в лошо. Радваме се, че сме заедно, за да можем да се радваме, да се наслаждаваме заедно в Христос. Все пак е рожден ден. Радвам се за подаръците. Мерси много на всички, които се погрижиха за това, за този подарък. И ви благодаря от сърце. И аз искам да благодаря на нашия Господ, че сме заедно вече толкова години, че ни подкрепяте. Ние ви обичаме, както и вие нас. Знам, че ни обичаме. Бъдете благословени, честито Рождество Христово на всички. Амин. Тази сутрин няма да има слово. Ще сме кратки.
пратки, за да можем по-бързо децата, защото знам, че оттатък са притеснени. И вас няма да задържаме много, затова ще бъдем много кратки. Полунощите в небеса, весела звезда гори, свят спасител на земята, бедна ясла се роди. Химни ангелите пеят и разнасят тази вест. От любов очите греят, празник най-голям е днес. Алелуя! Нека името Христово мир и благодат на Божието Слово. Нека Божието Слово завладее целия свят и надеждата, гредата да достигнат всеки дом. Хляб да има на софрата, топлина, любов, послон. Да сме живи, да сме здрави, благородни и добри. Скъпи брати и сестри, да възпеем с ангелите в небето рождението на нашия Господ Исус Христос и да възкликнем с цялата си радост, да пеем на Господа една нова песен, да прославим нашето спасение, да разкажем на всички народи за Неговата слава, на всички родове за Неговите чудеса, защото днес Божията милост се прояви за спасението на всички хора. Амин. Това, което Бог е обещал и се изпълни, Той беше Бог, но стана човек. Той прие нашата човечност, без да изгуби своя божественост. Той се смири, за да издигне над всичко. Той се роди човек, но не престана да бъде Бог. Роди се малък, за да извърши делата на великан, слаб и беден, за да ни направи богати. Роди се в тъмно и студено, за да ни даде светлина и топлина. Той дойде сред нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие и да ни изчисти безчисти, за да бъдем Негов народ, един народ, избран, ревностен към добри дела. А ние, изпълнени с радост и благодарност към Небесният Отец, нека кажем: слава на Бога във висините и на земята мир между човеците, в което е Неговото благоволение. Като християни ние сме призвани да вървим по Божия път с поглед, изпълнен с вяра. Исус, Син на Мария и Божият Син, стана човек, Словото стана плът. Нека не забравяме думите на Исус. Аз съм светлината на света. Който ме последва, няма да ходи в мрака, но ще има светлината на живота. Исус дойде на света, за да донесе истински живот. Този, който има не само силата да премине през смъртта, но който трябва да се включи още сега в постоянна борба, за да се възцари цивилизацията на любовта. Амин. Скъпи брати и сестри, нека радостта на този празник изпълни всяка душа и грее всяко сърце, озари всяко лице. Нека, брати и сестри, да застанем на страната на светлината, да поспрем и помълчим, за да чуем Бог. Бог ни говори в дълбините на сърцето. Да вярваме в Христос, който дойде между нас и даде и остави на Неговата воля. Нека бъдем носители на благата вест за Неговото идване на нашия свят. Пожелавам на всички вас благодатни и весели празници. Бъдете благословени и Бог да ви благослови. И щастлива нова година на всички. Амин. Нека да започваме да се радваме на всичко това, каквото са направили. Аз искам да благодаря на всички, които се погрижиха. Дали с пари, дали с работа, дали с чистене, дали с всичко. Благодаря на всички, които бяха участници в това нещо. Здравейте и честито Рождество на всички! Рождество Христово не е просто ден за празнуване и подаръци. Той е покана да си спомним кой е истинския рожденик, да отворим сърцата си и да го поканим в живота си. Той продължава да ни чака, да ни обича и да ни покава, да се покаем, за да можем и ние да сме достойни за Неговите гости, когато дойде обратно своята слава. Сега е време да ви представим нашата тържествена програма, в която участват деца, тинейджери и младежи. На Църква Исус е Господ. Вярвам, че наистина ще сте благословени с това, което са ви приготвили с много любов. Първо ще
ще видим най-малките, които ни приготвиха песнички и стихчета. Нека да ги аплодираме. Жано, а не мando телефон, не? Den mando. Сега идем да тези до излъчването на живо. Както сме се учили, нали? Браво! Да покажем какво сме научили, какво сме тренирали. Да. Моля за малко тишина, да уважим дечиците, които се постараха цял месец и повече, за да покажат нещо пред вас. 3, 2, 1. Амин. Вижте, църкво, нека да уважим тези малки децица. Нека да запазим малко тишина. Нека да шунасе солен. Аз като си казай, сега имам отвен по-тихичко, нека да шунасе. Но ще приемете силата, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мен. Рождество, помнете, че рожденикът не мина през комина, за да ви става подарък, а мина през кръст, за да ви даде спасение. Сърцата ни са и яслата, в която е положен Исус насред обора на света. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си милост ни дава жива надежда чрез своето раждане. Защото сам Господ ще ви даде знамение и ето девица ще зачене, ще роди син и ще го нарече Емануил. Чуйте днес Божия глас. Исус се роди за нас, Той спасение ни дари и за нас живота си подари. Защото ни се роди дете, син ни се даде, управлението ще бъде на рамото му. Името му ще бъде чудесен съветник, Бог могъщ Отец на вечността, княз на мира.
защото днес ми се роди Спасител, наречен Исус Господ. Исус дойде на тази земя, оставя царството си в небеса, дойде да спаси този свят, но народа не го разбра. Нека Бог да се роди във всяко едно сърце и всеки един дом и да ви благослови, да ви дава надежда, здраве, мир и любов. В това се прояви Божията любов към нас и Бог изпрати своя единороден син за живеем чрез него. Господи, Ти си моята сила, аз съм Твое дете. Защото Бог толкова възлюби света, че даде свой народен съд да не погине ни, който вярва в него, но и да има вечен живот. И ти ще го наречеш Исус, защото Той ще спаси своя народ от греховете му. Понеже Бог не изпрати Сина си да съди света, а да бъде спасен чрез него. Слава на Бога във висините и на земята мир между човеците, в който е Неговото благоволение. Исус Христос дойде на света, за да ни даде живот и спасение. А като видяха звездата, се зарадваха с много голяма радост и като влязоха в къщата, видяха детето с майка му Мария, паднаха и му се покланяха. Три и три.
Не бойте се, стата е да благовествено голяма радост, която ще бъде на всички люди. Айде, Йосиф! Чуйте, радостта вижда Бог на нашата сторони за всички по света. Нека Бог да се роди всеки един дом. Днес е празник, радвайте се! Днес живота беше в него и живота беше светлината на хората. Витова е град и се роди с Спасител. Младата и тут предаше практила. Исус уса Илияс. Исус уса Илияс. Роди се Исус в Вифлеем. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Днес е роди нашия Спасител. Днес е роди нашия Спасител. Днес Христос ще роди. Lela ke jono adi, agi na, ke jono te zizna pelake. Adi. Роди Исус, Христос е тук за недокъпа. Роди си Исус, съвет го. Христос е тук, нето ме направете, нето душите си, сърцете са за Него. Исус, се роди за теб и за мен. Защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века. Нека хвалим Господа Христа, защото милостта му трае до века. И да изтрига нашата канара, защото милостта му трае до века.
по-силно, по-силно! На мястото. Айде. Да, ти сте чакай. Молим за малко тишина. Имаме още какво да ви покажем. Нека да посрещнем нашата водеща тази вечер. Аплодирайте я! Сега е време за танца на малките пелички. Много аплодисменти. Ало, ей, que tu mardeia, айде, que tu mardeia. Молим за тишина. Вниманието ви да е насочено към личицата ни. Биляно ли така? Де се сними си? Маркирам вече где? Я вижу радость, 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 радость в каждом дне. Радость, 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 ты живешь во мне. Радость, радость, радость Бог мне подарил. Он меня так возлюбил. Я вижу радость, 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 радость в каждом дне. О, радость, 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 ты живешь во мне. Радость, радость, радость Бог мне подарил. Он меня так
Цвито. Ей, мати, бало. Екина, аде стукарна. Ой, ме помощите, ой, на временке. Ела ту на време, ту на време. Къде? Сега е ред на сценката на големите и вярвам, че ще бъдете много благословени. Ей, как клекни се. Къде клекни се. Браво! Браво, Томики. Нека да имаме малко търпение. Дечицата малко по-тихо. Сега ще видим големите какво са ни приготвили, с какво ще ни благословят. Молим за тишина. Благодарим. Микрофони. В началото земята бе пуста и неустроена, и тъмнина покриваше бездната, и Божият дух се носеше над водата. В продължение на 5 дни Бог създаде светлината и небето, слънцето и звездите, сушата и моретата, растенията и животните, а на 6-тия ден каза: да сътворим човека по наш образ и подобие. Микрофон Мади. Добре. И Бог сътвори човека по Божият образ и подобие. И нека властва над рибите в морето, на птиците в небето и на всичко живо по земята и над влечухите, които пълзят по земята. Ехус. И Бог видя всичко, което създаде, и му се видя твърде добро. След това Господ Бог засели човека в градината Едем, за да я обработва и пази, като каза на човека: Адаме, можеш да идеш от всяко дърво в градината, но не и това по средата, защото в деня, който ти ядеш от него, непременно ще умреш. И Бог призова всички полски животни на земята и всички птици в небето и ги отведе при човека, за да може човека да ги наименува. И както ги нарече, така ще бъде името. И ето, човекът във всяка жива твар, която беше на небето и земята, но не се намери подходящ помощник на човека. Тогава Господ Бог каза: не е добре за човек да бъде сам, да му създадем подходящ помощник. Даде на човека дълбок сън и взе едно ребро от него. Запълни мястото му с плът. Тогава Бог създаде реброто, тогава даде жената от реброто на човека и я заведе при човека. И човека каза: Микрофон. Тази вече е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото от мъжа бе взета. И човек ще остави баща си и майка си и ще се превърже към жена си. И те ще бъдат една плът. Тогава Бог ги с думите: Плодете се и се размножавайте, напълнете земята, обладайте я, властвайте над морските риби, над въздушните птици, над добитъка и на всичко живо по земята. Ето, давам ви за храна всяко растение по земята, което дава семе, всяко дърво, което дава плод, но от дървото на доброто и злото, от него да ни ядете, защото в деня, който ядете от него,
вие непременно ще умрете. А змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Бог създаде. Зевке, какво да кажеш, машкара ли? Ами та диши ли павай ги ке? Здравей! Наистина ли Бог каза да не ядете от всичките плодове на земята? От дърветата в градината можем да ядем, но това по средата на градината не можем да ядем, защото Бог каза непременно ще умрем. Нима наистина е така. Вие няма да умрете, но напротив ще станете като боговете. Ще познавате доброто и злото. Яш и ще видиш. Жената видя, че дървото изглежда вкусно и приятно за очите, а и също искаше да разбере какво значение дава. Взе от плода и яде. Да, също и на мъжа си, и той яде. Тогава очите на двамата се отвориха и видяха, че са голи. Те се припасиха, затова те с макинови листа. Тогава те чуха гласа на Господ и се скриха между клоните на дърветата. И Господ Бог повика човека и му каза: Адаме, къде си? Тук съм, Господи, в градината. Чух гласа ти и се оплаших, защото съм гол. Кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял от дървото, което ти казах да ни ядеш? Да, Господи, жената ти, която ми даде за спътница, тя ми даде и ядох. Защо си го направила? Змията ми подмами и аз ядох. Понеже си сторила това, проклета си между всички животни. По земята ще се влачиш и кълта ще ядеш. Ще дойде и ден, в който ще ти струшат главата, а ти ще му нараниш краката. А на тебе, жено, понеже послуша змията, ще преумножа болките ти, когато си бременна. С мъка ще раждаш черата си и на мъжа ти ще бъде дадена всяка власт, твоя воля. А на тебе, Адаме, понеже послушаш жена си, проклета да е земята поради тебе. С мъка ще се храниш от нея, с пот на челото. Защото от пръст е направен и без пръста ще се върнеш. И човека даде име на жена си Ева, а Бог направи кожени дрехи на човека и жена му и ги изгони от Едемската градина, за да обработи земята, в която бяха взети. И остави си до тази херовимите и пламтящ меч, който се върти на всички страни, за да пази пътя към дървото на живота. Както всичко, което се случва, има начало, има и край. Точно така се случи с греха. Той има начало и това начало беше в Едемската градина. Както видяхме в сценката, как дойде грехопадението на човека, защото Бог ги изгони от Едемската градина. И какви бяха последствията от този грях? Но Бог промисли за спасението на човека и поради голямата си милост той изпрати своя еднороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. И така Бог прати Спасител, който да се роди от девица. А раждането на Исус Христос стана така. Бог изпрати ангел Гавраил при една девица сгодена за мъж, на име Йосиф, от Давидовия дом, а името на девицата беше Мария. Марио, не бой се, благословена си ти между жените. Господ е с теб. В утробата си ще зачене син, който ще наречеш Исус. Микрофон. Но как ще бъде това, тъй като мъж аз не познавам? Святия Дух ще дойде в теб и силата на Всевишния ще те осъни. Затова святото, което ще се роди от теб, ще се нарече Божий син. Ето ме, Господи, Господната Господиня, нека ми бъде според както си ми казал, Господи. Величае душата ми и зарадва се духът ми в Господа Спасителя мой, защото погледна милостиво на ниското положение на слугинята си. И ето сега ще ме уважават всички родове. След като Мария се сгоди за Йосиф, още преди да се съберат, тя се оказа непразна, защото бе заченала от Светия Дух. А Йосиф, понеже бе праведен и не искаше да я изложи на посрама, реши да я напусне тайно, но докато той още мислеше, за това заспа. И ето, Господен ангел му се яви на сън и му рече: Йосифе, сине Давидов, не бой се да приемеш Мария за своя жена,
тъй като заченатото в нея от Светия Дух. Тя ще те роди син, когато ти ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще спаси народът си от греховете им. А всичко това стана, за да се изпълни казаното от Господаря чрез пророка. И ето девица ще зачене и ще се роди син, когото нарекат Емануил, което значи Бог с нас. През онези дни излезе заповед Кесаря Август, за да се направи преброяване на цялата земя. И той отиде Йосиф с жена си Мария, в Давидовия град, който се нарича Витлеем. И когато бяха там, навършиха се дните, за да роди първородния си син. Пови го и го положи в една ясла, защото нямаше място за тях в гостилницата. Микрофон. Ще го наречем Исус, както ангелът Господен ми каза. И на същото място имаше овчари, които пазеха стадото си, и ангелът Господа застана пред тях. Господната слава ги осия, и те се оплашиха много, но ангелът им рече: Не бойте се, защото ето благовестявам ви си една голяма радост, която ще бъде за всички народи. Защото днес в Давидовия град ви се роди Спасител, който е Христос Господ. И дойдоха бързо и намериха Мария и Йосиф. Ей, колеги! Казах, че във Витлеем Давидовия град се роди Спасител. И дойдоха бързо и намериха Мария и Йосиф и младенеца лежащи в ясла. И като му се поклониха, разказаха всичко, което ангелът им извести. Ангел Господен ни се яви и дойдохме да видим младенеца. Благодарете Господе за тази голяма радост. Слава на Бога на висените. Мир на човеците! И се върнаха обратно славещи Бога. И когато се роди Исус във Витлеем, дните на цар Ирод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Иерусалим и казаха: Ей! Царю мой! Дойдохме да видим родилия се юдейски цар. От Витлеем юдейски, защото така е писано чрез пророка. И видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Идете, разпитвайте за този цар и като го намерите ме известете, за да ида и аз да му се поклоня. А те като изслушаха царя, тръгнаха си и ето. Звездата, която бяха видели на изток, ги водише, докато се спря над мястото, където беше младенеца. И като влязоха в къщата, видяха младенеца с майка му Мария. И паднаха, да му се поклониха и му принесоха дарове. Благодарим ти, Господи, че ни показа тази милост. Аз му принасям ливан. Аз му принасям смирна. Аз му принасям злато. Благодарим ти, Господи. И понеже бяха предупредени от Бога на сън, да не се връщат при Ирод, те се отидоха през друг път в своята страна. И тъй както чрез прегрешение дойде осъждението на всички човеци, така и чрез едно раждане дойде на всички човеци оправданието, което докара